Здравейте, хора, аз съм Multiplayer Gaming и днес ще играем много яка игра, която ми се прилича си яка Middle-earth Shadow of Mordor. Така. Това не е първа част на играта, просто геймплей. Утре всъщност ще почна. Така. И започвам. Let's kill this horse. Тук е някои яки трикове, с които може да играете. Аз е много шурика, просто нека го оставиш. Само ще показвам. Брат, ето екзекюшн. Не може да го екзекутирам, хора. Я! Ако някой го уби, добре, ето той сега ще го направим. Така, let's do it! Опа. Давай, лица. Край мъртве. Ще ви покажа още триковец. Това е скина на Саурон. Таурон, по-точно. Който е много як, Dark Ranger. Много як скин вече. Така ще показвам всъщност геймплея и на Саурон, армията. Това е армията на Саурон. Също сега съм елиминирал някой, но утре ще почна вече парт-план и такива работи. Ще почна кампанията, защото всъщност това пак е кампанията да убиваш орките, защото няма как. И нека да направим първия геймплей, да убием, да кажем... Ей, то е. Изгледа кофти пич. Давайте, ай да го правим и да свършваме. Така. New target. Така. Така и да започваме. Добре. Така. Тук няма никакви такива превозни средства, както другите. Така ще трябва да се придвижваме. Пишачка. Едно. Сапок. Идолно не се хвърши. Сега. Ако скочиш един син спейсбар, ще се увеличавам с скоростта и гледа. Искам само да покажа. Любай ме, френд. Дед! О, не. Ще трябва втори път. Не, моля те! Ами, фрон! Грузен! Любай. Енда. Къде си мислиш, че отиваш? И така тук получаваме информация за тези... Пичове, маааа! Оу, този явно доста е белязан от битки. И ще ви убия с това. Благодаря ви, те се налага. Как ме затъркали губичката? О, много е кърсив. Добро. Еви, здрасти. И те затъркали. Съжалявам, много не ще жалам някакви такива странни лица гадни. Но да ти стане гадно. А, но този няма ми стане гадно. Ще го убия с удоволствие. Ай, не му чак толкова жалмеца. Точно е трябваше да го направим. Добре, така, продължаваме напред. Ще ме извиняйте, ако съм малко по-тих, обаче просто. Така, снова. Та, играта ме прести. Ако искате да ме добавите като приятел, името ми в Steam е... Assassin Ezio. Да, не живе. Сега ще направим един стилт кил за вас. Ааа, ще го можах.